Искаш стегната, гладка и подмладена кожа без салон. Представям ти уреда 3 в 1. Лимитирана колекция, която действа в дълбочина. Този уред взе Симона с 1000 сърца и 6 лева. Съчетава ултразвукови вълни, които разбиват мазнините и стягат кожата. Електрически импулси, те пък активират мускулите и засилват ефекта от тренировките. Инфрачервени лъчи, за да стимулират кръвообращението и детоксикацията. Какъв е резултата? Масаж, стягане, антицелулитен ефект и видимо по-еластична кожа у дома. Само за 10 минути на зона. Побързай, серията е лимитирана до изчерпване на количеството. И веднага след това видео ще ви пусна видео, което ще покаже как точно да използваш този продукт. Хубава вечер!